Четем от Шримад Бхагаватам, 10 песен, глава 88, текст 9. Саяда витатхо дього нирвинна сиядхане хая мат парай крита майтрасья карише мат ануграхам. Саха, той, яда когато утитха безполезно у дьога от неговият опит, нирвинна разочарован, сият стане дхана за пари и хая с усилията си, мат на мен парае с тези, които са предани крита. За него, който е направил майтрасия, приятелство, каришие, аз ще покажа мат моята ануграха милост. Превод. Когато се разочарова в опитите си да спечели пари, вместо това се сприятели с моите предани, аз му давам специалната си милост. 10. Тат това Брахма, безличностният Браман, Парамам, върховен, Сукшмам, Фин, Чит, Дух, Матрам, Чист, Сат, вечно съществуване, Анантакам, без край, Вигияя, разбирайки чрез пълна реализация Атматая, като истинското себе, Дхира, трезвен, Самсарат, от материалния живот, паримучяте, човек се освобождава. Превод. Личността, която е така достигнала непривързаност, напълно осъзнава абсолюта, като висшата истина. Най-фино и съвършено проявление на духа, трансценденталното съществуване без край. По този начин, осъзнавайки, че върховната истина е основата на собственото му съществуване, той се освобождава от цикъла на материалния живот. 11. А та, след това, мам, мен, су, много, дура, ра, дихам, трудно за обожание, хитва, оставяйки на страна, анян, други, баджете, обожава, джана, обикновените хора, тата, следователно, те, ашо, бързо, тоше биха от тези, които са удовлетворени. Лабдха, получили, раджа, царски, шрия, чрез богатство, удхата, станали арогантни, мата, опиянени с гордост, прамата, небрежни, бара, за благословиите, дан, даряващите, висмаянти, стават твърде смели, аваджанате, те оскърбяват. Или твърде дръзки. Превод. Тъй като аз съм обожаван трудно, обикновено хората ме избягват и вместо това обожават други божества, които са бързо удовлетворени. Когато хората получат царски богатства от тези божества, те стават арогантни, опиянени от гордост и небрежни по отношение на дълга си. Те се осмеляват дори да оскърбят полубоговете, които са им дали благословиите. 12. Шушука обаче. Шапа, проклинайки прасада йо, показвайки благосклонност, иша, способни, Брахма, Вишну, Шива, Адая, Брахма, Вишну, Шива и другите, Садяк, бързо, Шапа, Прасада, чието проклятие благослови Анга, мой скъпи царю Парикшит, Шива, Бог, Шива, Брахма, Бог, Брахма, на, не, ча и Ачута, Бог, Вишну. Превод. Шукадев Госвами каза, Бог, Брахма, Бог, Вишну, Бог, Шива и други са способни да проклинат или благославят някого. Бог Шива и Бог Брама много бързо проклинат или дават благослови, мой скъпи царю, но не и безгрешната божествена личност. 13. Атра, в тази връзка, чаи удахаранти, те разказват пример. Имам следният итихасам, история, пуратанам, древна. Врика асурая, демонът Врика, Гириша, Вокшива, господарят на планината Кайласа, Варам,
избор на благослови датва, давайки апа, постигнал сам катам опасна ситуация. Превод. В тази връзка има древна история, разказана за Бог, Бога на Кайласа, планината, която, който бил поставен в, или бил спаднал в опасно положение, в опасност, като дал избор за благослови на демона Врика. 14. Врика намал името Асура, демон, Путра, син Шакуне, на Шакуни, Патхи, на пътя Нарадам, мъдреца Нарада. Дръщва видял Ашу бързо, Тоша му удовлетворил, Папрача той поискал Девешу сред боговете, Тришу, трите, Дурмати, зъл. Превод. Временно демонът, наречен Врика, син на Шакуни, веднъж срещнал Нарада на пътя. Грешникът го попитал кой от трите главни богове може да бъде удовлетворен най-бързо. 15. Саха, той Нарада, аха, каза Девам, богът, Гиришам, Шива, Упадхава, ти трябва да обожаваш Ашу, бързо, Сидхиаси, ти ще станеш успешен Ях, който Алпабхям, малко гуна, добри качества, Душабхям и недостатъци, Ашу, бързо, Тушияти е удовлетворен, Купияти е разгневяван. Превод. Нарада му каза: обожавай Бог Шива и скоро ще постигнеш успех. Той бързо е удовлетворен, като види и дори най-малко и незначителните добри качества на обожателя и бързо се разгневява, като види най-малките недостатъци. 16. Даша Аш Асия с 10 глави, 10-главия равана, Баная с, и с Бана, Тушта удовлетворен, Стувато, който пее, възпява неговата слава, Вандино Ива, като поети-певци, Айшварям сила Атулам, несравнима датва, давайки тата, тогава апа, той постигна су, велик санкатам, трудност, превод. Той беше удовлетворен от десетоглавия равана и също с бана, когато те възпяваха славата му като певци в царския дворец. Бог Шива тогава дари несравнима сила на всеки от тях, но и в двата случая той след това той беше въвлечен в голямо затруднение. Пояснение. Равана обожал Бог Шива, за да постигне сила и след това погрешно злоупотребил с тази сила, за да за се опита да разруши или изкорени обителта на Бога, наречена святата Кайласа Парват. По молба на Бана Асура, Бог Шива се съгласил лично да пази столицата на Бана. И по-късно той трябва да се бие заради Бана срещу Шри Кришна и неговите синове. 17. И ти така, Адишта, насочил там него, Бог Шива, Асура, демонът, Упадахават. Обожавал сва собствения му, гатрата от крайниците на тялото, Кедаре, и святото място Кедаранат, Атма, неговото собствено, Крабиена с плътта, Джухвана, предлагайки дарове, Агни, в огъня, Мукхам, чието уста, Харам, Бог Шива. Превод. Шукадева Госвами продължи. Така посъветван, демонът започна да обожава Шива в Кедарнат, като вземаше парчета от собственото месо, от собственото си тяло и ги предлагаше като дар в свещения огън, който е устата на Бог Шива. Текстове 18 и 19.
Дева на Бога, Упалаб Дитам, видял Апрапия, не постигайки Нирведат, от разочарование Саптаме на седмият Ахани ден, Шира своята глава, а Врещат щял да отреже Судхитина с брадва. Тат на това Кедарнат, Тирта в водите на святото място, Клинна на мокрейки Мурдна Джам, косите на главата си, тада тогава Маха върховно, Каруника милостив, Саха той Дурджати Бог Шива, Ятха също като Ваям ние, ча също Агни, Богът на огъня. Ива, появявайки се като Утхита, се издигна Аналат от огъня, Нигрихия, хващайки Дорбям със своите ръце, Буджайо, неговата наврика ръцете, Няварайат, той го спря Тат, неговият на Бог Шива, Спаршанат от допира, Буйо, отново Упа, скрита, добре оформено, акрити тялото му. Превод. Врихасура се разочаровал, след като не постигнал и успял да види Бога. Накрая на седмия ден, след като си подпил косите в святите води на Кедарнат и оставяйки ги мокри, той взял брадва и се приготвил да си отреже главата. Врихасура. Но тогава, в същия момент, върховно милостивия Бог Шива се появи от свещеният огън, изглеждайки като самият Бог на огъня. Грабна двете ръце на демона, за да го спре, да се самоубие, също както ние бихме направили. От допира на Бог Шива, Врихасура веднага възстанови тялото си. 20. Там на него, той Бог Шива, каза Ча и Анга, мой скъпи, Алам Алам. Стига, стига. Вринишва, моля те, избери си благословия. Ме от мен, Ятха, който и да е, Аби Камам, ти желаеш. Витарами, аз ще ти даря. Витарами. Това е ясно. Витарами, аз ще ти дам благословия. Ще ти дам всъщност. Буквално значи аз ще ти дам. Ще ти даря. Витарами. Дами, здрави, дами. Но той е в първо лице. Ами, аз. Аз и Вита давам. И Кришна дава им всичко. Витарами. Значи това трябва да е ами от аз, а витара трябва да е ще дам. Витарами. Ще дам, ще дам. На какво ще дам те? На те варам това, което си избереш. Приея и аз ще стана удовлетворен. Той е нас с водата, нринам от личностите. Или аз съм доволен, той е на от водата, нринам на хората, пропадя там, които обръщат към мен за послон. Ахо, о, твоя от теб атма, твоето тяло, брешам, извънредно ардияте, измъчено врита на празно. Превод. Бог Шива му каза, скъпи приятелю, моля те, спри, спри. Попитай ме каквото и да желаеш, помоли ме каквото и да желаеш, и аз ще удовлетворя това желание. Уви, ти си подложи тялото си на мъчение без да е нужно. Тъй като аз съм удовлетворен дори с простото предлагане на вода от тези, които се обръщат към мен за послон. 21. Де е вам от Бога, саха той, вавре, избра, пакиян, грешният демон, варам, благословия, Буда на всички живи същества, бхая, страх, авахам, носейки, ясия, ясия, на когото и да е, карам, моята ръка, ширшни на главата, дхасие, аз поставя, саха той, мриятам, трябва да умре, и ти така. Превод, Шукадев Госвами продължи.
Благословията, която избрал грешника Врика, била ужасяваща за всички същества. Врика казал: нека смъртта дойде на всеки, когато докосна по главата с моята ръка. 22. Може да си поискаш всичко, обаче ще кажеш: нека да убия когато пипна по главата. Тат това, Шрутва, чувайки Бхагаван Рудра, Бог Рудра, Дурмана, неудовлетворен Ива, като че ли Барата, о, потомъко на Барата, Ом и ти, повтаряйки свещената Ом като знак на съгласие, Прахасан, усмихвайки се широко, Тасмай на него, даде, той му дал, ахе, на змия, Амритам, нектар, ядха, като. Превод, чувайки това, Бог Рудра беше доста разочарован или беше разочарован. Въпреки това, о потомъкът на Барата, той каза Ом или произнесе Ом, за да покаже съгласието си, дарявайки благословията на Врика с иронична усмивка, като че ли даваше мляко на отровна змия. 23. Саха той тат, неговият на Бог Шива, вара благословията, парикша артам, за да тества Шамбо на Бог Шива, мурдни на главата, кила наистина, асура, демонът, сва собствената, хастам, ръка, датум, да сложи, аребхе, той се опита, саха, той, абибхят, да се оплаши сва от себе си, кртат, тъй като от това, което е направил, Шива, Бог Шива. За да тества благословията на Шамбу, демонът тогава се опита да сложи ръката си върху главата на Бога. Така Шива се изплаши заради това, което беше направил. 24. Тена от него, упасръща, преследван, сантраста, ужасен, парадхаван, бягайки, са, с, вепату, треперейки, яват, доколкото може, антам, краят, Дива на небето, Буме на земята, Каштанам и всички посоки, Удагаат, той се движеше бързо, Удак от устата, превод. Докато демона го преследваше, Бог Шива бягаше бързо от него, или побягна бързо от своята обител на север, треперейки от ужас. Той бягаше толкова бързо, доколкото той избяга до края на земята, на небето и краищата на Вселената. 25-26. Аджананта, без да знае, противидам, как да противодейства, тушним, тих асан, останал, сура, полубоговете, Ишвара на боговете, тата, тогава, Вайкунтам, на Вайкунта, царството на Бога, Агамат, той дошъл, Басварам, сияен, тамаса, тъмнината, парам, отвъд ятра, където нараена. Сакшат, директно се вижда, може да бъде видян, нясинам на сънясите, парама, върховният бог, гати, целта, шантанам, тези, които са умиротворени, няста, които са отречени, данданам, насилие, ята, от което на авартате, тези, които не се връщат, гата, са се върнали. Превод. Великите полубогове можеха само да мълчат, без да знаят как да противодействат на благословият. Тогава Бог Шива достигна сияйната обител на Вайкунта отвъд тъмнината, където върховният бог Нараяна е проявен. Тази обител е местоназначението на отречените саньяси, които са постигнали умиротворение и са изоставили цялото насилие срещу другите същества. Отивайки там, или когато отиде там, никой не се връща. Пояснение. Според Шрила Шридхара Свами, Бог Шива влязъл на планетата Швета Двипа. Значи това все още е в материалната вселена, но тя се счита за Вайкунта, там където е Нараяна. То е специално място на духовния свят в рамките на материалната вселена. Там, на красивият бял остров, заобиколен от небесния млечен океан, Бог Вишну си почива върху Ананта Шеша.
И така е достъпен за полубоговете, когато те имат нужда от неговата помощ. 27-28. Там това, татха, така, вясанам, опасност, трищва, виждайки Бхагаван, върховния бог, вриджина, опасността, ардана на премахващият дурат отдалеч, пратюдият, той се появи пред Врикасура, бутва, ставайки батука. Батука. Значи млад брамана ученик. Батука. Йога майя с мистичната си сила на вътрешната му енергия. Мекала. С колан на ученик. Аджина с еленова кожа. Данда. Пръчка. Акшай и молитвена броеница. Тежаса. Със сиянието си агнива, като огън, джвалан, сияещ. Абива да ям аса, той почтенно или почтително посрещна ча и там него куша пани с трева куша в ръка, винита ват, по смирен начин. Превод. Върховният бог, който премахва страданията на своите предани, отдалеч видя, че бог Шива беше в опасност. Така със своята мистична йогама енергия, той прие формата на ученик брамачари с подходящият колан, еленова кожа, пръчка и молитвени броеници, молитвени зърна или молитвена броеница и се появи пред Врикасура. Сиянието на бога беше като блестящ огън. Държейки трева куша в ръката си, той смирено посрещна демона. Пояснение. Шива Вишвана Чакраварти цитира преоблеченият бог на Раяна, като казва: за нас, които виждаме абсолютната истина, всички сътворени същества са достойни за почет. И тъй като ти си син на Шакуни, един мъдър човек, и който извършва велики въздържания, ти със сигурност заслужаваш почтително посрещане на един млад брамачари като мен. 29. Шри Бхагаван обаче, върховния бог, каза: Шакунея, о сине на Шакуни, Баван, ти, вяктам, без съмнение, Шранта, си уморен, ким, поради каква причина, дурам, далеч, агата, си дошъл, кшанам, за минута, вишрам ятам, моля те почини, пунгса, на една личност, атма, тяло, аям, това, сърва, всички, кама, желание, дух, дарявайки като мляко на крава. Пояснение. Върховният бог каза: мой скъпи сине на Шакуни, изглеждаш ми уморен. Ти си дошъл от толкова далеч. Защо си дошъл от толкова далеч? Моля те, почини се за малко. Края на краищата, тялото на човек е това, което изпълнява желанията му. Си изпълни желанията, ти трябва тяло. В материалния свят и в духовния свят също, само че там няма разлика между тялото и душата. Пояснение. В Кришна, върховната божествена личност, Шила Прабхупад коментира: преди демона да се съгласи, преди демона да успори, че няма време да почива, богът започнал да го убеждава за важността на тялото. И демонът веднага бил убеден. Няма нужда от много аргументи. Всеки човек, особено демон, приема тялото си за много важно. Му казва: почини си, а няма време, имам мисия. Не, не, тялото е най-важно. Трябва да си почиваш. Окей. 30. Яди, ако на нас, Шраваная, заслушаме алам, подходящ, юшмат, твой, вяваситам. Намерение. Вяваситам е намерение. Вявас атмика. Еднопосочно намерение. Вяваса атмика буди. Интелигентност, която е насочена. Едно намерение имаш. Вибо, о, могъщи, баня там, моля ти кажи, Праяша, обикновено, пумби, с личности, дрита, приемайки помощ на сва, собствен, артхан, цели, самихате, човек постига.
Превод. О, могъщи, моля те, кажи ни какво възнамеряваш да направиш, ако ние заслужаваме да го чуем. Обикновено човек постига своите цели с помощта на други. Представете ли си малък, малко момченци, ученик с веленова кожа, с даната буреничка и куша трева и го посреща и почва с сладки думи да му говори. Ако, да. Не. В ръката я държи, защото тя е свещена трева и показва... Така го посреща. Т.е. това е благоприятно да държиш трева кожа. А клечка беше в устата, нали? Сламка. Това е друго вече, да. Стиш пред някой със смирение. Да. 31. Шишукадев Госвами каза, Евам така, Бхагавата от Върховния Бог преща, попитан вачаса с думи Марита Нектар. Нектарни думи. Вършина, които валели гата, отишъл, клама умората, а бравит, той казал, тасма и на него, ятха, като пурвам преди ануштитам да извърши. Превод. Шукадев Госвами каза. Така попитан от личността на Бога, с думи, които валяха като сладък нектар, Врика изпита облегчение от умората си. Той описа на Бога всичко, което беше направил. 32. Ши Бхагаван обаче, Върховният Бог каза, Евам, така, чет, ако тархи тогава, тат неговото вакьям, в думите, на, не, ваям, ние, шрадхимахи, можем да поставим нашата вяра. Ях, когато дакша шапаат, от проклятието на Дакша Праджапати, пайшачям, качествата на пишачите, това са класа месоядни демони. Карниварас. Пишачите. Абе, човекояци са си. Прапта постигнал прета пишача на претите духовете и пишачите Раат, царят. Превод. Върховният Бог каза, ако това е случая, ние не вярваме на думите на Бог Шива. Или на Шива. Ние не можем да повярваме на Шивите, на думите на Шива. Шива е господар на претите и пишачите, които Дакша прокле да станат като кръвожадни призраци. Хоб-гоблин. 33. Яди, ако ва твоят татран в него, виж рамба, вяра. Данава Индра. Най-добър сред демоните. Джагат на вселената. Гурал, като духовен учител, Тархи, тогава Анга, мой скъпи приятелю, Ашу, точно сега, Сва, твоята собствена, шира си на главата, Хастам, твоята ръка, Нясия, поставяйки. Пратиятам, просто наблюдавай. Превод. О, най-добър сред демоните, ако изобщо имаш вяра в него, тъй като си, тъй като той е учител на Вселената, тогава, без да се бавиш, служи своята ръка или служи ръката си върху своята глава и виж какво ще стане. Смятай как го убедил, бе. Смятай. Направо тотално е. Тотално го объркал. 34. Яди, ако аз астям неистина вача думите Шамбо на Бог Шива, Катанчит по някакъв начин Дана Варшаба, о най-добър сред демоните, да, тогава е нам него, Джахи, моля те, уби. Асад, неистина, вачам, чието думи, на, не, яд, така че вакта, той може да говори андритам, което е неистина, пуна отново. Превод. Ако думите на Шамбу са неверни по някакъв начин, о, най-добър сред демоните, тогава уби лъжеца, така че повече да не лъжи никога. Е, как ще уби, като тя не го работи това? Виждател, виждател, това е силата на убеждението. Той го гледа, добре, прав си.
Имаш добър аргумент. Сега ще го тествам. Да видя дали лъжец. Пояснение. Бог Шива може да има силата да се спаси, дори след като бъде убит. Но поне той ще бъде обезкуражен да не лъжи отново. 35. И там, по този начин, Бхагавата, върховната личност, Читрай, необикновени, вачоби от думите саха той врика. Су много пешалай, хитър, бина, объркан, дхи, умът му. Висмирта, забравяйки ширшни върху главата си, сва собствената хастам, ръка, кумати, глупаво, нядхат, поставил. Пояснение. Шукадев Госвами продължи. Така объркан от думите на умайните и изкусни думи на върховната личност, глупевият врика, без да разбира какво прави, поставил ръка върху главата си. Те може би просто се е пляснал. И дан. Той е Шива. Ще ме лъжи, а? 36. Адха, тогава апатат, той паднал, бина, разпръснат, шира, главата му, ваджара, като светкавица, ахата, поразен, ива, като кшанат, в част от секундата, джая, джая, слава, шабда, звукът, нама, почет, шабда, звукът, садху, добре, добре направено. Браво. Садо значи браво също. Освен свят човек и също значи браво, добре свършено. Садо, някой като направи нещо добро. Садо, well done. Шабда, звукът абхават се случило диви в небето. Превод. Незабавно главата му се пръсна, като че ли поразена от светкавица и грамотевица и демонът падна мъртъв. От небето се чуха викове слава, почет и браво. 37. Да. Джая, садо, джая. Нама, джая, садо. 37. Мумучу, те освободили пушпа или пустенали пушпа цветя, варшани, дъжд, хате, след като убил папе, грешникът. Врика Асуре, демонът Врика, Девариши, небесните мъдреци. Врика всъщност значи вълк. Доколкото се спомням. Питри и прадедите Гандарва и певците в небесата, Мочита, освободили Санкатат от опасност. Шива, Бог Шива. Превод. Небесните мъдреци Пити и Гандарви посипали с дъжд от цветя, за да почетат убиването на грешния Врика Сура. Сега Бог Шива не бил в опасност. Добре, да свършим до тук. Днеска, утре ще продължим. Да, да оставим за Махарач да ги коментира. Нещо ви да им да кажете. Свикнал демон, защото си късал. Не. В смисъл няма проблеми. Тялото късал. Рязаме. Плясти. Значи като искаш някакви материални неща, се обръщаш не към Шива. Ако искаш по-бързо да ги постигнеш. Това е бил съвета на Нарада. Да. А ако искаш по-бързо да напреднеш в духовния живот, можеш ли пак? Може ли пак него да можеш? Дали ще даде... Защо не? Защо не? Ако това ти е мотива, няма проблем. Той е Вайшнава Айташамбу. Най-велики Вайшнава, така че ни се молим, уповаваме се на велики святи личности да ни дадат сила и милост да напреднем по-бързо. Така че ако се обръщаме по този начин към него, да, като към Вайшнава, който да ни даде преданост и напредък бърз. Защо не? Това казва, че ние
бил още удовлетворен от желанията на демона. Да, но да, той му казал, що се измъчваш така, може да ми предложиш само вода. Или има едно цвете, което е прилича на хибискус или майчия хибискус червен, което се предлага на Шива и той е много доволен. На Кришна, Вишна се предлагат бели ароматни цветята. Най-доброто е бели ароматни цветята, но Шива обича това. Цвете. Това цвете и малко вода и той е много бързо. Ашутош, много бързо удовлетворен. Но да, вайшнавите го обожават. Санатана Госвами всеки ден е ходил от Двадашатила, където е храма на Мадан Мохан, до Гопишвара Махадев. Шива линга, форма на Шива, който е някъде един час ходене. Един час. Всеки ден е ходил. Да го обожава. Шива. И даже когато се казва, когато е вече бил много възрастен и не е могъл да ходи, Шива му казва, няма нужда да... Появил се Шива. Съня му или видение се появил. Казва, няма нужда да вървиш толкова. Чакай. Санатана Госвами. Не, да не бъркам сега. С ходенето беше като обикалял Говардан и Кришна му казва, няма нужда да обикаляш... И му проявила една Говардан Шила със стъпката си, където само да обикаля не е достатъчно. Тя е сега там в храма, в Рада Дамодар. А Шива му беше казал за... Санатана искал да се махне от едно място. Всъщност това е близо до Мадан Мохан, защото има много комари. И тогава Шива му казал, не дей, аз ще се погрижа да не те притесняват. И няма вече комари там. И се казва, че и още, ако влезеш там в това, като някакво... Да, някакво малко място, като кутир, като колипка, където върши баджана, където е правил своята медитация, Санатана. И сега няма комари там вътре. Така казват. Ами, спомням си го, да. Ама не съм стоял така при вечер да видя какво ще стане с комари. Ето, може би вътре, като спял. Да. Така че той е хора да го обожава всеки ден. Санатан Госвами и сега още си, той е храм е много известен, там го пише Рама Хадев. Той е всъщност гардиан, пазителят на Вриндавана. Не може да проникне в истинската Вриндавана без благословията му. За преданите се молят на Вишванат Чакравартита, който има молитва към Шива, към го пише Рама Хадев, към него, за да дръпне завеста. За да ни позволи да изпитаме, да проникне в Вриндавана, в истинската Вриндавана. Да, е много хубава молитва. И друго, и в момента го обожават и вайшнавите, също хората. И на един голям празник, Шива Ратри се казва, най-големият празник на Шива, и поне един от най-големите, ние отидахме, си спомням, по-миналата година, мисля така, с група бакти. И той се прави абишек с мляко и отвънка си купуваш някакво мляко в някакво съчети, да, отгледено и влизаш вътре и го поливаш лингата. И така отиваме и си вземаме мляко и гледаме пред нас е Падманаб Госвами на Рада Раман, един от лидерите на неговия баща е бил приятел на Шива Прабхупад, а дядо му е бил приятел на Шива Бхактисиддханта Сарасвати. Бяхме на гости и приехме там прасада, обяд при него. Та падна на Богослави, той ни вижда така, че ние сме тръгнали да правим абишек, нали, да къпим се с мляко и той така само. И той така влиза с това. Така че всички го обожават вайшнави. С това настроение, разбира се. Шрила Прабхупада ки джай.